Вики, стави там водата, спокойно. Добре, остави я там. Айде сега да видим, можеш ли? Вики, По-високо краката. Вики, не салка краката. Да. Не челна стойка, ами стойка на ръце. Айде свали ги сега. Трудно ли е това? Да. Айде пак. Ама отиди по-близо до стената. По-близо до стената отиди. Иди до стената. Да. По-близо. Айде сега, дигай двата крака. Жабка такава. Жабка такава. Той Вики, така. Жабче. Да.